след малко в новините. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайн спешно напусна съвета на лидерите на Европейския съюз. Човек от екипа има коронавирус. Малко преди това фон дер Лайн се срещна с българския премиер Бойко Борисов в Брюксел. Започваме. Ето и останалото важно днес. Спазват ли се мерките срещу коронавируса? Контролът се затяга. Кои са критичните области в страната? Има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват? Цвета Караянчева остава председател на Народното събрание. Парламентът отхвърли искането на опозицията да я отстрани от пост. Смятаме, че госпожа Караянчева слага петно върху авторитета на Народното събрание. Превръщат ви председателя на Народното събрание в мъченица в момента. Уважаема госпожо Кърджалийска мъченице. Уважаеми колеги, благодаря за подкрепата. Ще оправдая доверието. Спешно се търсят преброители за преброяването през януари. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосев. За пореден ден рекорден ръст на новите случаи с коронавирус за денонощие 819. Оздравелите също са много, те са 350. Направени са близо 6000 теста, като процентът на заразените от изследваните продължава да расте. Мерки обаче няма да се затягат. Здравният министър призова да не се пътува до двете най-критични точки в страната в момента. Това са Търговище и Благоевград. В Търговище болницата е в колапс, напускат лекари. В Гоце Делчев и в Петрич също вече няма свободни легла. 300 000 души са останали без работа от началото на COVID-кризата, сочи наблюдението на пазара на труда заради коронавируса на Националния статистически институт и Агенцията по заетостта. Само за последната седмица новорегистрираните са близо 10 000 души. В отговор на въпроси, ще има ли нови мерки в страната заради рязкото увеличение на новите случаи, здравният министър каза, че хората първо трябва да се научат да спазват сегашните мерки. С още новини от Националния оперативен щаб включваме Майя Димитрова. Здравей, Майя! Здравейте! Все по-висок е дневният ръст на новите случаи. Над 800 новозаразени днес при по-малко от 6000 теста. Това означава, че имаме много висок процент на положителните проби, почти 14. 350 са излекуваните, 6-ма загубиха живота си. Здравната система за сега издържа, обявиха от щаба, но това може да се промени буквално за седмици. За двете критични области по заболяемост, Благоевград и Търговище, мерките ще бъдат по-строги. Не пътувайте до там, призова министърът днес. Отново се залага на контрола, ще се пишат предписания за неспазване на мерките не само в градския транспорт, но и в нощните заведения и моловете. При повторно нарушение ще се затварят обекти, категорични са от щаба. В края на юни също бе обявена такава акция, но това не повиши процентът на хората, които започнаха да носят маски. На фона на очертаващия се недостиг на лекари. Една конкретна история, защо лекар на първа линия не получава допълнителното възнаграждение от 1000 лева в репортажа сега. На втори нощ, на четвърти нощ, на осми нощ, на десети нощ, на 14 нощ, на 16, 18, 20. На 25 съм била първа смяна, на 26 дневна. От месеци доктор Димитрова се грижи за COVID пациенти. Тя е специализант и по график дава 12-часови дежурства в столичната болница Света София. Тъй като не е на трудов договор, а е платена поръчка, тя не получава онези 1000 лева за работа на първа линия, няма и застраховка живот, в случай, че се зарази по време на работа. Въпреки, че трудът ти е равностоен на останалите и колеги в COVID-зоната. Ще бъда, по думите на министъра, недопустим разход за лечебното заведение. Въпросът вече не е само финансов, въпросът вече е морален. Нали, в дни на пандемия труда на българския лекар не бива оценен. Недостигът на лекари ще се окаже най-сериозният проблем пред здравната система. Само за дни редица болници в страната подадоха сигнали, че няма кой да работи в COVID-отделенията. Легла има
и за сега се справяме, обяви щабът, но това е на пръв поглед и вече започват да се чувстват затруднения. Тази картина толкова бързо може да се промени, ако не се спазват мерките, че не би следвало да я приемаме като някаква даденост. Страхът и липсата на мотивация са сред основните причини трудно да се намират медици доброволци. В ситуацията на доктор Димитрова проблемът са изисквания, заложени в проекта, по който се отпускат средствата. Според здравния министър, трябва да се внимава, когато се променят правилата, които сега казват, че куриерът, който пренася изследвания по коридорите на болницата, получава тези пари, а лекарят вътре в отделението, който му ги подава, не. Такива случаи на територията на България са, бих казал, единици, те са малко. Ако това е възможно и допустимо и тези средства могат да бъдат оправдани, искам да ви кажа, че говорим за европейско финансиране по европейски проект. Разбира се, това ще бъде направено. Това е картата на заболеваемостта по области в страната. Две са критични – Благоевград и Търговище с над 120 души на 100 000 население. Не пътувайте до там, призова министърът. Излишното пътуване до там би довело до разпространяване на болестта и сред другите области. Числата са категорични. Има ръст на новозаразените. Смисъл от нови ограничения обаче според щаба няма. Ако хората не вярват на мерките, които са към момента и не ги спазват, то ми кажете има ли нужда от нови мерки, които също да не се спазват. За да компенсират разколебаната дисциплина при спазване на мерките, здравните инспекции ще завишат контрола и денем и нощем навсякъде, където има големи струпвания от хора. От щаба ще препоръчат на училищата да отложат незадължителните дейности или да ги провеждат електронно. Това се отнася и за родителските срещи, и за екскурзиите. За втори пореден ден в София отчитаме около 260 новозаразени за ден, което определено е тревожна тенденция. Благодарим ти, Майя. Както стана ясно, най-засегнатите области в момента са Търговище и Благоевград. Какви по-строги мерки ще са в сила от днес там нашите репортери Андрей Кючуков и Йорданка Бакалска? Първо към Търговище, където вече две училища са затворени. Добър вечер, Андрей. Защо се стигна до тази ситуация и какви са извънредните мерки? Точно така, както казахте, две училища са затворени тук. До края на тази седмица учениците от тях ще се обучават дистанционно. 385 пък са хората с коронавирус, според един информационен портал. Само за последното денонощие ръстът е от 43 души. Нарастващият брой, според местните институции, се дължи на лошата дисциплина, неспазването на мерките, макар и да не са много строгите. Здравният министър, както стана ясно, препоръча да не се пътува до Търговище. Всичко това се отрази най-много на болницата в града. Вижте повече в следващия репортаж. Свободни легла в болницата в Търговище няма, а медиците са на ръба на силите си. Двамата инфекционисти са подали молби за напускане. Ние оставаме без инфекциозно отделение. Там са реанимационните ни легла, където всъщност са интубираните пациенти и идват на огнища. Много са, повярвайте, ние сме като фронтова линия тук. Нещото, което е също толкова важно, е тоталния бърнаут. Хората са изморени, изтощени и вече дори парите не ги интересуват. Те обаче и не достигат. За да осигури защитни облекла, болницата не е превела аванси на медиците. Ние си плащаме и PCR тестове. Ето е фактурата, тя е за месец септември. 4920 лева. Системата поне в този регион е пред колапс. От страх да не се заразят, лекари отказват на хора с коронавирус, които се лекуват вкъщи, да им правят манипулации. За да излязат от COVID-кризата, жителите на Търговище казват, че ще ограничат пътуванията си. Ограничението за пътуването обязателно се помогне, особено уния, които ходят, правят си някакви изкурзийки, без да се съобразяват, че оттам могат да извлекат някаква болест. Трябва да се пазим от чужди хора,
да нямаме гости. Здравни инспектори заедно с полицейски служители проверяват спазват ли се противоепидемичните мерки в заведенията. Основното нещо не е да затваряме градовете, да спираме заведенията, дискотеките. Много вероятно е да излезем от червената зона след една седмица, защото аз смятам, че моите съграждани са достатъчно отговорни хора и след като вземат тези мерки, ние ще излезем от тази червена зона, сигурен съм. Жителите на област Търговище остават рискови за Германия, която настоява за задължителна карантина и отрицателен тест до 72 часа след тяхното влизане на немска територия. В болниците в Гоце Делчев и в Петрич вече няма свободни легла за прием на пациенти с COVID-19. Съобщена информация за ситуацията в Благоевградско. Включвам Йорданка Бакалска. Добър вечер. Добър вечер. 53 са новозаразените с COVID-19 за територията на област Благоевград за последните 24 часа. За сега в болницата в град Благоевград все още има свободни места, въпреки че пациентите са се повишили с 25% за последните 10 дни. Директорът на болницата в Гоце Делчев обаче днес поиска да бъдат разкрити още нови 12 легла за пациенти с коронавирус, защото всички 40, с които разполага болницата за подобен вид лечение, към момента вече са заети. С положителни PCR тестове от днес са и 17 танцьори и артисти от ансамбъл Пирин. Очакват се резултатите от тестовете на няколко други техни колеги. Обобщена информация за ситуацията тук в областта. Вижте в репортажа. 152 заразени с COVID се лекуват в болниците в областта, като една трета от тях са настанени в лечебни заведения в Благоевград. Сред тях няма тежки случаи. Мисля, че не е чак толкова стряскаща за сега цифрата, която е. Не е стряскаща от тази гледна точка. Всеки човек може да пътува, ако спазва противоепидемичните мерки. До момента община Благоевград е изразходвала около 340 000 лева собствени средства във връзка с противоепидемичните мерки. Според кмета инженер Румен Томов, единствената помощ, която общината е получила от държавните органи от март до сега, е 10 литра спирт. На нас не е изключително трудно финансово да поемаме, защото освен това имаме и десетки други структури, за които трябва да се грижиме, да финансираме. Динамична, но не и критична обстановката и в учебните заведения в региона. 453 ученици в областта са под домашна карантина и се обучават дистанционно. 18 пък са карантинираните учители. Ще апелираме отново към това всички, които имат отношение към системата и към учениците, да правят възможното да бъдат ограничени контактите на учениците с останалите хора. Не само на закрито, но и по улици и паркове в Благоевград вече се забелязват хора с маски, притеснени от нарастващия брой на заразените. За мен трябва да се върнат мерките обратно, да се наложи някаква карантина. Областният кризисен щаб реши да се затегне контролът във всички общини. Започват проверки за спазване на мерките и в районите с голям брой заразени се ограничават всички масови мероприятия. Голямо огнище на COVID-19 е установено във фирма за онлайн игри във Варна. 43 от общо 140 служители там са заразени с коронавирус. Те са предимно млади хора. Инфектираните са изолирани и са на домашно лечение. След първите положителни проби за COVID-19 във фирмата са тествани всички 140 служители. Те работят в затворено пространство и това е допринесло за бързото разпространение на заразата. Ходиха инспекторите на проверка, действително е голямо пространството и са на три смени, като има и почиващи. И непрекъснато имат контакт между себе си, затова сме взели графика, имената на всички контактни. Двама пациенти от инфекциозна и окръжна болница в София, които са с COVID-инфекция и са в тежко състояние, се нуждаят от плазма от преболедували инфекцията. Донорите трябва да са с кръвна група АБ, да са на възраст между 18 до 55 години, над 50 кг, но най-важното е да са преболедували доказано COVID-19. Дарителите могат да се обърнат към Националния център по трансфузионна хематология. За хората от провинцията, които са подходящи за донори, може да се осигури транспорт и хотел. Повече подробности вижте на сайта ни bntnews.bg. Спешният център на болницата в Сливен започна вътрешна проверка. Тя ще разследва как жив човек беше обявен за мъртъв над 7 часа. Все още не е ясно кой лекар е подписал съобщението за смъртта. Сега 72-годишният мъж е настанен в отделението по реанимация в Сливенската болница.
Деня преди инцидента мъжът е трябвало да постъпи в отделението по гастроентерология във военната болница в Сливен. Негова близка му звъняла, за да го придружи, но той не отговарял на телефона. Заради това жената подала сигнал до полицията, която разбила вратата. Пред входа имаше кола на пожарната, кола на бърза помощ и на полицията. Мъжът бил в безжизнено състояние. Лекарят пристигнал на мястото и издава документ, че е починал. Въз основа на него община Сливен издава акт за смърт, а близки търсят услугите на погребална агенция, за да подготвят погребение. 11.30 часа е записано в акта за смърт. Или това е последният документ, който се издава от общината. И по принцип погребението може да бъде извършено 24 часа след настъпването на смъртта. В 18 часа отиват колегите да вземат човека, който когато са го взели, наистина те казват, да, той нямаше признаци на живот. След като откарват обявение за мъртъв до хладилната камера, виждат, че човекът показва признаци на живот. Почваме да го обличаме. В това време човека примъртах галтача. Оттам примъртаха устните му, леко и ната ръка. И веднага се обаждам на съдебния лекар. Веднага мъжът е откаран в бърза помощ. В момента е в интензивното отделение на Сливенската болница. В реанимация се намира в момента пациента. Правим всичко възможно, за да го възстановим колкото е възможно. Прокуратурата започна проверка на случая. Вероятно се касае за нарушаване на служебните задължения и грешка на медицинския екип. Политическите новини. Цвета Караянчева остава председател на 44-то Народно събрание. Депутатите обсъждаха 4 часа предложението на опозицията тя да бъде отстранена от поста. БСП и ДПС мотивираха искането си с думите, че Караянчева не спазва конституцията, уронва престижа на Народното събрание и го е превърнала в придатък на Бойко Борисов. Искането на опозицията обаче беше отхвърлено с 126 гласа на управляващата коалиция, Воля и част от независимите. Деси Маркова за дебата. Уважаема госпожо Караянчева, моля заемете вашето място, мястото на председател на 44-то Народно събрание. Отхвърлянето на оставката премина без дебат по същество, с размяна на остри реплики, принизени до лични нападки и предимно обвинения в уронване престижа на Народното събрание от председателя Цвета Караянчева. От БСП и ДПС акцентираха върху нейни изказвания и поведението й. Госпожа Караянчева слага петно върху авторитета на Народното събрание. Абсолютно недопустимо е изказването. Когато не харесваш магистралите или не харесваш строителството на Бойко Борисов, цитирам, ходи пеша бе. Това е обида към българския народ. Да забравиш или да пренебрегнеш, че си председател на парламента в парламентарна република и да се изявяваш като квартален партиен функционер означава да извършиш политическо престъпление срещу републиката и това историята няма да прости. Упрекнаха и още, че не е подала оставка, когато изтече запис предполагаемо определение за нея, изречено от Бойко Борисов. Това предизвика Обединени патриоти да реагират. Превръщат и председателя на Народното събрание в мъченица в момента. ДПС имаха пълен монопол в Кърджали. Крепостта им. Пълни мандати на ДПС. Така ли е, колеги от ДПС? Така е. Появи се тя и от 2009 година, какво стана? Взе, че стана депутат от Кърджали. Последва размяна на реплики, кой колко е кърджалиец. Уважаема госпожо кърджалийска мъченице. Искам да ви кажа, че в момента това, което се случва тук в тази зала, в продължение на 2 часа, унижава България, защото принесахте някаква абсолютна простащина. От ГЕРБ определиха дебата като политическа пошилка с наближаването на предстоящите избори. Видяха в действията на БСП и ДПС опит да се доберат до власт, а не наистина да отстранят председателя на парламента. Имам една лоша новина за вас. Няма да стане. Цвета Караянчева ще бъде председател на 44-то Народно събрание до края на месец март следващата година. Защото оценяваме качествата ви, уважаема госпожо Караянчева, които притежавате и умението да ръководите този парламент. Председателят на парламента призна, че тежко е приела злорадството заради предполагаемото изказване на Бойко Борисов по нейния адрес, което той отрича. Признавам, че имаше моменти,
когато на самата мен ми се искаше да изчезна. Направо да скоча от някоя канара от Родопите. Не съм безгрешна и никога не съм твърдяла това. Благодаря на тези от вас, които казаха хубави думи за мен. Искам да благодаря и на коалицията БСП-ДПС, че ми дават възможност да се защитя от парламентарната трибуна и така да отговоря на синхронизираната им атака. Защитата си Караянчева завърши с думите, че нейната чест не е функция на оценката на БСП и ДПС. И другата голяма тема от Народното събрание днес – втори ден изслушване на главния прокурор там, но този път в зала. За първи път обвинител номер едно направи отчет за дейността си през първите 8 месеца на годината по искане на народни представители от опозицията. Повече от 2 часа Иван Гешев отговаря на депутатски въпроси. През това време пред сградата имаше протести с искане за неговата оставка. Николай Минков за изслушването. Спад на телефонните измами с 95%, на битовите кражби с 22%, на грабежите с 19% и на моторните превозни средства с 13% отчете главния прокурор. Той даде информация по знакови досъдебни производства срещу издирвани с червена бюлетина бизнесмени. Гешев обясни, че премиерът Борисов 3 пъти е давал обяснение по преписката за аудиозаписи и снимките от спалнята му. Българската прокуратура ще разследва всеки, който е нарушил закона, независимо дали е полицай или протестираш. Дали е социално слаб или е милиардер, дали е министър или дребен чиновник в президентство. И ние не правим разлика и нямаме двойни стандарти. От левицата обвиниха Гешев, че се крие зад статистиката, за да не даде конкретни отговори. Ние искаме вашата оставка и няма да подкрепим доклада, защото то е много статистика без конкретни отговори на важни за обществения интерес въпроси. Не са ли готови експертизите на записите, снимките, чекмеджето с парите, които обявихте още преди месеци, че правите? Колко време е необходимо, за да отговорите на българското общество, автентични ли са? Управляващите не се съгласиха с левицата и призоваха да бъде подкрепен доклада. Днес в тази зала многократно се чуваха призиви за оставка. Смятам, че ще бъдат безплодни. Не вие избирате главния прокурор. Това го прави Висшия съдебен съвет и той 2 пъти потвърди своят избор. И този избор беше легитимиран с указ на държавният глава, президентът Румен Радев. Пред депутатите главният прокурор заяви, че в дейността си се ръководи само от конституционните си правомощия. Българската прокуратура няма да позволят да бъдат въвлечени в явно развиващата се вече политическа предизборна кампания. Със 117 гласа за, 61 против и 1 въздържал се, парламентът прие отчета на главния прокурор. 99-ти ден на протести в центъра на София. Милена Кирова е на площад Независимост. Здравей! Добър вечер и от мен. На поредната вечер от антиправителствени протести граждани се събраха на своето традиционно място, а именно площада пред президентството, за да поискат оставките на министър-председателя Бойко Борисов, на целия кабинет, както и на главния прокурор Иван Гешев. Те настояват за предсрочни избори с реализирането и гарантирането на машинно гласуване. В този момент движението по булевард Цар Освободител е блокирано, но трафикът се осъществява спокойно по булевард Духов. Ни оставаме на място, за да проследим дали и тази вечер протестът ще прерасне в шествие, което стига до Орлов мост. Благодаря ти, Милена. И още един штрих от протеста днес. Сутринта студенти от Софийския университет се събраха на протест пред сградата с искане за оставки. Усилено се търсят преброители за преброяването през януари и февруари до година. За сега в цялата страна са осигурени само 20% от необходимите 23 000 души. Причините? Страхът на хората от COVID-19 и това, че сега те получават повече пари и са по-ангажирани. Тези, които решат да станат преброители, трябва да знаят, че за 15 дни ще получат по около 1200 лева. Заявления за участие се подават в общините. Още от Иляна Димитрова. Кампанията по набирането на преброители започна точно преди месец и ще приключи в края на октомври. Време почти няма, а кандидатите до сега са малко – 4000 от необходимите 23.
До сега са набрани едва 17% от всички необходими преброители. Най-тежко е положението в големите градове – София, Пловдив и Варна. В София са попълнени едва 6% от местата, в Пловдив и Варна – около 15%. Тук, както се знае, хората са, нямат проблем с заетостта, с възнагражденията, по-високи са средните заплати, по-ангажирани са хората. Другата основна причина е COVID-пандемията. Факт е, че при предишното преброяване е имало много повече кандидати от необходимото. В по-малките общини положението е малко по-добро. В Смолен са попълнени 17% от местата. Аз мисля, че до края на периода, който е 30 октомври, както казах, преброители ще се наберат. Просто ние българите гоним винаги последния срок. Каквото трябва като предпазни мерки ще се вземат, разбира се. И все пак мисля, че хората вече посвикнаха и с тази пандемия, така че ще намерим вариант да се справим. Всеки, който иска да помогне, да се включи, да си подаде заявление в общината. Аз лично не се притеснявам. Дори и от ситуацията, в която се намираме. На преброителите ще бъдат осигурени предпазни средства. Пари те ще взимат за преброена сграда, жилище или лице. Страната ще е разделена на участъци, като за един преброен участък ще се получават около 450 лева. За две седмици един преброител може да получи около 1200 лева. Ако не бъдат набрани обаче достатъчно хора, сумата ще се увеличи. И този път се очаква да има много електронно преброени хора, около 72% от всички. Преброителят ще минава през тях, за да вземе уникалния им електронен код. После ще ходи с анкетни карти за традиционното преброяване. Колкото повече хора се преброят електронно, толкова повече пари ще получи преброителят, защото ще има време да обиколи с анкети повече участъци. Призоваваме хората да се преброят електронно. Първо заради това, че ситуацията е такава, случая с COVID. Колкото по-малко контакт има, толкова по-добре. Второ, че за всички нас това ще бъде изключително полезно и удобно. Ще се спести много време. Една карта ще се попълва за 20 минути на компютъра, а на преброителя това ще отнеме 45. Освен преброителите се търсят и още 3500 контрольори. Това са хората, които ще следят как преброителите си вършат работата. В Пловдив са необходими 777 преброители, а най-много остават свободните места в район Източен. Там, където е включен и квартал Столипиново, са необходими 130 души. Какви са условията, които се предлагат на преброителите? Застрашено ли е преброяването? Нели Ангелова ще ни разкаже за ситуацията в Пловдивско. Добър вечер! Това ще бъде 18-то национално преброяване на населението на България. Заплащането за преброителите е индивидуално спрямо резултатите. Но по груби сметки за един такъв служител в Пловдив би трябвало да надхвърли минималната работна заплата. През първите 10 дни на кампанията хората могат да подават данните си по електронен път. След това ще се включат преброителите, които ще посещават семействата на адрес. Крайният срок това да се случи е 15 февруари, след което предстои да се обобщят и данните. Всеки ли може да бъде преброител, разказваме сега. Адресната им регистрация не е от значение. Изисква се обаче да имат средно образование, да не са осъждани и да не са поставени под запрещение. Имаме среща с директорите на училища в района. Ще разговаряме по отношение на набиране на преброители, които са учители в района, познават населението и се надяваме да откликнат. Към момента набраните заявления не са много, но българина, както знаем, обикновено си подава документите в последния момент. В Столипиново в аванс обещават да съдействат на наетите хора. Имаме си маска, като не казва слагайте маска, слагаме си маска. Ще броят, ама кога ще не броят и как ще не броят? Аз не гледам как ще не броят, не се знае къде са хората, няма ги в България. Заявленията за преброители се подават във всяко кметство. Заплащането е индивидуално и по определение от закона ставки. По груби сметки обаче то ще е над минималната работна заплата. Може да не влизат в самите домове, но трябва хората да им отговорят, да им отворят и да им отговорят на въпросите, като се спазва съответната дистанция. Преброяването е задължително и при отказ от участие глобата е 160 лева. Един от тримата обвиняеми за побоя на журналиста Слави Ангелов излиза на свобода. Решението е на апелативния специализиран наказателен съд. 33-годишният Бисер Митрев е освободен от ареста срещу 25 000 лева гаранция. Това е втори опит на обвиняемия да излезе на свобода. Другите двама арестувани за престъплението, близнаците Николай и Георгия Сенови, все още са задържани под стража.
Главният редактор на вестник 168 часа Слави Ангелов беше нападнат от трима маскирани мъже, въоръжени с метални пръти, вечерта на 17 март близо до дома си. От МВР продължават да издирват поръчителя на побоя. Вандализъм. Машинист пострада по време на движение, защото дете хвърли камък по локомотива на преминаващ влак близо до гара Пловдив. Това е втори такъв инцидент за по-малко от месец. Влакът София-Стара Загора се движи по разписание. Малко преди гара Пловдив, машинистът и помощникът му забелязват група деца, които им махат. Едно от групата деца хвърли камък, който щупи предното стъкло. Първо поболя стъклото, аз като гледах, че поболя, си запорих очите и след това усетих удар и как по мен се усипах стъклото. В момента на удара влакът се движил с около 100 км в час. Йордан и помощникът му успяват да придвижат композицията до гара Пловдив. Този камък може да удари и мен и него. Има определена, да кажем, защита на локомотива, който при ние, ако не реагираме, примерно да не спре, но ако ни удари и двамата, това е време. Това се движи с голяма скорост, спирачния му път е много голям. Машинистът е с порезни рани по лицето и няма да е на работа 14 дни. От Държавната железница обясняват, че при средна скорост на влаковете от 65 км в час, хвърлен камък може да причини сериозни щети. От началото на годината са регистрирани 65 случая на вандализъм срещу влакове. Нападенията стават все по-тежки и стават насочени към локомотивния персонал. Това за нас е притеснително. Възможностите на Държавната железница да предотврати такива инциденти са ограничени. Без помощта на местните власти, без помощта на МВР и съответно на обществото, на родителите на малките деца, които имат такива случаи да хвърлят камъни, не бихме се справили. Санкциониран за вандализъм срещу влак няма. Най-често камъни и други предмети се хвърлят по влаковете около Казанлък, между гарите Тодор Каблешков и Пловдив и в района на столичния квартал Факултета. Лидерите на страните от Европейския съюз се събраха днес на среща на върха в Брюксел. Българският премиер Бойко Борисов също е в белгийската столица. Преди срещата на върха Борисов участва и в срещата на премиерите от Европейската народна партия, на която разговаря с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Малко след това стана ясно, че фон дер Лайен се подлага на карантина, защото човек от кабинета й е дал положителна проба за COVID-19. На прякатен линия сега е Десислава Апостолова. Здравей, Деси. Какво е състоянието на фон дер Лайен? Има ли опасност за българския премиер и за какво са си говорили двамата? Добър вечер от Брюксел. Малко след като започна срещата на върха, Урсула фон дер Лайен напусна залата, в която се намират всички европейски премиери и държавни глави, за да се самоизолира. Човек от нейния екип е дал положителна проба за COVID-19. Тя разговаря с Бойко Борисов малко преди това, още преди да стане ясно, че трябва да бъде подложена на карантина, в централата на Европейската народна партия, където обсъдиха зелената сделка на Брюксел. Бойко Борисов каза след това, че България със сигурност има проблеми при постигането на целите, които са намаляване на вредните емисии с 50% към 55% към 2030 година спрямо нивата на 90-та година. Чуйте какво каза още българският премиер. Нашите разчети бяха до 40% таван на въглеродните емисии. Това, дето се вика, беше предела на нашите сили да се справим сами. А моите политически опоненти в България се надпреварват да говорят как искат да запазят миньорите, мините и топлоелектрическите централи. Но доколкото разбрах, в Европейския парламент социал-демократи, десни, извън ГЕРБ, либералите от ДПС, от БСП са гласували за 60% това. Днес една от основните теми на срещата на върха е Брекзит. Какво решиха евролидерите? Точно така евролидерите обсъждат Брексит. До края на годината няма време, когато Великобритания окончателно ще напусне Европейския съюз, ще свърши преходния период. Това, което европейските лидери днес се разбраха, е да продължат усилията за постигане на споразумение от 1 януари до година. Но ако това не стане, все пак всички да са готови и за сценарии без сделка. Чуйте какво казаха германският канцлер Меркел и френският президент Макрон.
Още веднъж ще обсъдим общата ни позиция за Брекзит. Ние искаме споразумение с Великобритания, но разбира се, не на всяка цена. Споразумението трябва да е справедливо. И двете страни трябва да печелят от него. Продължаваме да преговаряме и подкрепяме усилията на главния преговарящ Мишел Барние и на цялата Европейска комисия. Последиците от Брекзит не може да водят до екологичен или социален дъмпинг по нашите граници. По този въпрос също трябва да намерим съгласие. Утре срещата на върха продължава. Европейските лидери ще обсъждат пандемията от коронавирус. В Белгия ситуацията се влошава значително. Десислава Апостолова за срещата на върха на лидерите от Европейския съюз в Брюксел. Благодаря. Съвместната комисия по историческите въпроси между България и Северна Македония заседава за първи път след година прекъсване. Вицепремиерът Бояр Османи заяви, че София и Скопие са се договорили за общо честване на Кирил и Методий и всяка промяна би била отстъпление от договора. Изказването му е на фона на гласуването на първо четене решение в българския парламент 24 май да бъде преименуван на Ден на българската писменост, просвета и култура. Премиерът Зоран Заев заяви, че първата му визита след сформирането на втория си кабинет ще бъде именно в София за среща с Бойко Борисов. Да са променили или не името на празника 24 май, това обсъждаха днес учени, политици и общественици. Дискусията идва след като на първо четене в Народното събрание вече мина промяната, предложена от Обединените патриоти, от наименованието на празника да отпадне славянската писменост. В момента според Кодекса на труда празникът се нарича Ден на българската просвета и култура и славянската писменост. След промените на първо четене името е Ден на българската писменост, просвета и култура. Мотивите на Обединените патриоти са, че кирилицата е българско творение, създадено в българската държава. Според част от учените, изваждането на славянската писменост от името на празника ще принизи историческата ни роля в създаването на азбуката и тя ще бъде заета от други славянски държави. Да закупим точно това приноса си към културата на Европа и европейската християнска цивилизация. Когато заменим славянско с българско, ние стесняваме и омаловажаваме Кирило-Методиевото дело, а това е най-същественият принос на България в световната култура. Други учени пък смятат, че някои държави се опитват да си присвоят кирилицата, затова в името на празника трябва да фигурира българска писменост. Трябва да се акцентира повече на българския принос, защото това е една славянофилска, руска славянофилска идея да се размива нашия принос, като се поставя под общата шапка на славянството. Крайна сметка днес се появиха и нови предложения. Ден на българската азбука и славянската книжовност, Ден на българската азбука и славянската писменост. Самите вносители днес също предложиха нов вариант. Празник на светите равноапостоли Кирил и Методий, българската писменост, просвета и култура. Стана ясно и, че дискусиите по името на празника ще продължат, възможно и в електронен вариант. За 18-ти път инициативата на 24 часа отличи най-достойните българи на годината. В класацията тази година попаднаха хората на първа линия в борбата с заразата. Предприемачи, дарители дали от собствения си джоб за справедливи каузи, саможертвени младежи скочили да спасяват чужд живот и много други, за които доброто е начин на съществуване. Сред отличените тази година е и екипът с БНТ на училище, които за броени дни организираха заснемането на видеоуроци по БНТ 2 по време на извънредното положение и помогнаха на учениците да не изостават с уроците си. Илия Савов не е имал щастието да каже мамо и е израснал в социални домове. Късметът му обаче работи за друго. Има способността да намира чужди вещи и да ги връща на притежателите им. Това е дар от дядо Божия, аз го наричам, както дядо Владика казва, че вярвай, че Господ ти помага и аз вярвам. Една от най-впечатляващите истории е, когато след благотворително рали в Смолян Илия намира детска чанта пълна с почти 10 000 лева. Отварям пълна с евро, с български пари и 9 деветни карти вътре с пин кодовиче. Аз направо се побърха, като взех да ги броя по 100, по 500,
по 200 и викам, това не е възможно. Илия работи на касата на зимния курорт Пампорово. Добър скиоре и благодари на всички, които му помагат в нелекия живот. Наградата му бе връчена от журналиста на БНТ Добрина Чешмеджиева с думите: «Вие сте гордост и пример за всеки». Николай Табаков и Милен Иванов от екипът на БНТ 2 са отличени за неуморната си работа по организирането на специалното съдържание на безплатните уроци с БНТ на училище. Аз благодаря наистина на целият екип с БНТ на училище за изключителното себеотрицание, защото дори нещо малко показва, че те наистина са едни достойни хора, които си свършиха прекрасно професионално работата. Уроците бяха изключително успешни и достигнаха до над 1 милион души по време на извънредното положение. Министерството на образованието на 13-ти в 14 часа даде старт на инициативата и само за броени дни уроците вече се произвеждаха. Изключителни учители. И двамата си пожелават с БНТ 2 на училище да продължи, но не заради повторно въвеждане на извънредно положение. Много социални предприятия в помощ на хора с увреждания срещат трудности да оцеляват в кризата около COVID-епидемията. Затова ежегодният конкурс за най-добър бизнес план на социални предприятия, в който БНТ е медиен партньор, се преформулира като оздравителна програма, която да помогне за оцеляването им. Сдружението «Няма невъзможни неща» от Варна е от предприятията получили подкрепа. Вижте за какво. Въобще не им е цел да доказват, че няма невъзможни неща, но на практика все това правят. Младежите с увреждани и техните семейства цял живот само това чуват, как не могат да правят това или онова. Но вече година и половина им се получава напук. Известни са най-вече с щанда си за фреш сокове и невероятния хъс в очите на служителите си. Само суперлативи мога да кажа за него. Много отговорен. Позитивни неща. Позитивни, да, суперлативи. Означава много позитивни неща. Освен това, сдружението успява да се наложи и с дребни печатарски услуги. Колкото часове съм ангажирана, те са изпълнени с много чувство, че съм полезна. А Русица дори от малкото тук успява да завърши висше образование. И въпреки уменията и в приложната лингвистика, тя не успява да си намери работа. Тащала съм на много места, но така и не ми връщат обаждане. Работата в социалното предприятие променя живота на младежите, дава им нови сили, вади неподозирани умения. И за да не изгубят всичко постигнато до тук заради COVID-кризата, проучили, анализирали и преценили, че биха били успешни, ако разработят кухня за обяд на корпоративни клиенти. Тази кухня е нещо, което е плод на усилията на екипа и на, бих казал, и на младежите последните 2-3 години. И планът им има всички шансове да проработи. Вие сте... Какво? Един от наградените. Сериозно? Това е. Освен подкрепата за добро начало, получиха и от куража на младежите от чудната градина в Добрич. И те вече 3 години доказват, че няма невъзможни неща. Приятно есенно време в страната днес, но какво ни очаква до края на месеца? Сега от Павлета Терзийска. Здравейте! За дъждовно и по-хладно време трябва да се подготвим тази събота и неделя. В началото на следващата седмица температурите сутрин на места ще паднат и до около 2 градуса, а вече не са изключени и първите есенни слани. Към края на месеца обаче има изгледи и температурите да се повишат. Прогнозата е и за повече слънце. Илия Ненев е при нас с анонс към спорта, а загубите на националния отбор по футбол станаха 18. Много поражения станаха наистина. Една победа от 19 срещи за националния отбор. Просто ужасна тенденция. Наистина това, което се случва, е изключително неприятно. Какви са поводите за размисъл, ще разберем малко по-късно в спортните новини. Благодаря ти, Спортсет секунди. А тази вечер в ефира на БНТ Мира Добрева пита: вреден ли е влагозадържащия елемент в състава на млечните продукти? Питай БНТ веднага след новините. Важното от деня следете и на сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Поделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Приятна вечер. Приятна вечер.